Айде, момиченцата отпред. Така. Айде. Момиченцата отпред се нарежат. Момчетата отзад. Така. Сега. Айде. Така, сега. Идваме да се разположим, деца. Сега. Айде, момчета. Айде, сега. Разреждаме се. Така. Още се повече. Сега. Това е най-штуда прегруба, която някога съм имал. Ева. Ако имам няколко бели коса, на това със сигурност от тях. Така, сега. Сега, деца, искам, аз ще затворя. Така, разреждаме се. Още малко. Така, сега, искам да гледате в мен, защото иначе няма да можем да направим нещата както трябва. Така. Гледаме в мен. Така, добре. Сега. Искам няколко думи да кажа, уважаеми родители. И така нататък. Добре? Започвам. Така. Поклон започваме. Знам, тя се притеснява. 3, 4, 5, 6, 7, 8. Добре. Раз, два. Поклон на момиченцата. Раз, момчетата с глава. Раз назад. Два. Раз. Два. Добре. Сега, моля. Сега. Само аз говоря сега. Айде, лезенчета. Раздвижваме кръчената. И раз. И два. И започваме. Раз. Два. Ясно. Ляво. Ясно. Ляво. Добре. Ясно кръче. Ляво. Прес. Пръстчета. Дигаме на пръсти. Освобождаваме един и другия. Раз. Два. Раз. Бои се, събери кръчетата в коя позиция 6. Ръцете. Виси, ръце на кръст. Може така. Така. Раз. Два. Раз. Два. Раз. Събираме кръчетата долу. Раз. Два. Раз. Два. Раз. Два. Раз. Два. Раз. Два. Раз. Високо коленца. Раз. Два. Слушаме музика. Раз. Два. Раз. Два. Два. Раз. Два. Раз. Два. Раз. Два. Ключове се върти. Аз се сувайте. Назад. Раз. Два. Раз. Два. Добре, ножите. Раз. Два. Достатъчно. Раз, два. Ама развалихме единицата. Това нещо се прави на място и не се въртим. Слушаме музика и точно по музика движиме крачета. Малко назад. Малко назад. Малко назад. Така. Шеста позиция. Правим две. Напред. Страни. Назад. Страни. Лош. Дай.
Два акорда, съответно. 3. Раз ръчички. И 2. Дясно ръче напред. Раз. 2. Прибираме. Добре. 1, 2, 3. 1, 2, 3. 1. Сега в страни, в дясно. Раз. В дясно. 2. Стоим. Раз. Първа група го правим 4 пъти напред. Тук го правим в посока. 2. 3. Ръчичките са на кръст. Раз. 2. 3. Още веднъж само с ясно ръче работим. 2. Прибираме. 2. Сега ляво. Раз. 2. Прибираме ляво ръче. Къде е ляво? Раз. Ляво ръче. Хайде друго ляво ръче. Страни. Раз. Тручо, ръцете са на кръст, на в джобчето. Прибираме. Раз. Викторе. Викторе. Назад кръга. Раз. Назад. Посока назад. Раз. С ляво. Стоим. Раз. Назад. Прибирам. И последно в страни. Раз. Махтеби. Страни кръче. Раз. Добре, достатъчно. Раз. И акорди. И. Аз изпращаме ръцете. Добре. Първа позиция. Има 6 позиции в българските танци. Ние ползваме първа и 6-та за сега. И лягаме. Раз. И 2. Айде сега надолу. Стягаме кръстчето. Раз. 2. Отваряме коленцата. Раз. 2. Дигаме нагоре. По палец. Държим за баланс. Раз. 2. Надолу. Раз. 2. Раз. Оставите на печелото да работи. Раз. 2. Раз. В 6-та позиция. Раз. 2. Долу. 4. Раз. 2. Раз. 2. Раз. 2. Раз. 2. Раз. 2 нагоре. Добре. Раз. Айде сега пружинка. Раз и 2. Раз. 2. Раз и 2. Раз. 2. Раз и 2. Раз. 2. Раз и 2. Сега. Пляскаме. Раз и 2. Раз и 2. Раз и 2. Раз. Сега. Раз и 2. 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 Побързай. Раз, 2. Включваме ръце. Раз. Раз. Добре. Така, добре, деца. Сега правим движението, основното движение на ръченици. Сега първо ще направим пружинките, после ще направим, ще пляскаме, след което ще го направим с краче. Ще го направим първо само на бройки, след това с музика. 3 и раз, 2, 3. Ехо, тук съм. Да, красиво. Раз, 2, 3. Раз, 2, 3. Раз, 2, 3. Раз, 2, 3. Раз, само аз се броя. 3. Раз, 2, на здраве. Раз, 2, 3. Раз, 2, 3. Сега добавяме ръчички. Раз, 2, задържам. 3. Раз, 2, 3. Раз, 2, 3. Много споделите ръката в 6. Раз, 2, 3. Раз, 2, 3. Раз, 2, 3. Раз, 2, 3. Отлично. Сега освобождаваме дясното плече, слагаме ръце на кръст и високо ръченичка като 1, 2 и на 3 задържаме кръчето горе. На 3. Хайде. 3. Чакай под команда. 3 и раз, 2, 3. Раз, 2, 3. Раз, 2, задръж. Раз, 2, задръж. Ръчички не дръж. 3. Раз, 2, 3. Раз, 2, 3. Добре, Роми. Раз, 2, 3. Раз, 2, 3. Хайде, Теби. 3 можеш. Раз, 2, 3. Раз, стоиме на място. Добре, правим го с музика. Хайде, цялото нещо го правим с музика. Хайде. Леко назад.
Така, пружинки само. Раз, два, три. Три. Раз, два, три. Раз, два, три. Добре, Васко. Три. Раз, два, три. Раз, два, три. Ръчички. Раз, два, три. Раз, три. Раз, два, три. Раз, два, три. Раз, два, три. Раз, три. Раз, два. Хайде сега. Три. Раз, два, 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 три. Се ръцеве креста. Раз, два, три. Добре. Добре. Раз, два, три. Раз, два, три. Сега да видя ръченичка. Раз, два. Занима да се слушаме сега. Давай. Раз, два. Ръцеве креста. Раз, два, три. Раз, добре. Раз, два, три. Раз, два, три. Раз, два. Хайде, Вики, можеш. Ясно. Раз, два, три. Раз, два, три. Раз, два, три. Добре, достатъчно. Добре, така, сега правим едно общо полукръче, малко да помаршируваме. Така, айде. Чакай, чакай. Ето така. Момиченцата е така. Вики, аз казвам. Ти не казваш. Аз казвам. Кажи. Какво креси? Войник е. Чакай си. Сега, както го правихме в първа група, така го правим тук, само че в малко по-бързо темпо. Хубаво маршируваме, движим кръчетата, раз, два, пеем. Ето. И следваме посоката на движение. Ти не искаш да дадеш, нали? Добре. Дади, мама. Малко да се разшири. Обръщаме по посока на движение. Хайде. Какво? Така. Слагаме ръце на кръста. Криси, елат. Така. Хайде. Сега. Пускам с мелодията. Раз, два, раз, раз. Хайде, като един. Раз, два. Високо да си нула. Раз, два, раз, два, раз, високо. Раз, раз, два, раз, два. Каскаме. Раз, два, раз, два, раз, два. Един за друг, Дани. Раз, два, раз, два. На място, пляскаме. Раз, два, раз, два, раз, два, раз, два, раз, два, раз, два. Достатъчно. Така, добре. Сега, идете отзад. Ето, оттам където. Сега, хващаме за ръчички. Хващаме се за ръце. Така. Чакай, Криси, ти си тук, Войцова. Ето към между. Къде си? Така, хващаме за ръце. Сега. Ромя Манса. Така. Сега. Правим пул. Помните ли? Моля. Искам да направим раз напред. Два. Помните? Едно, две, три. Назад. Раз кръче. Два. Едно, две, три. Напред стъпваме. Раз. Два. Едно, две, три. Назад. Раз. Два. Едно, две. Само припомням. Хващаме се за ръце. И тук правим дясното кръченце. Раз. Криси, айди, хвани се. Дясно кръче. Раз.
Дясно кръче, това е дясно. Деца правихме нощчета. Ти трябва да знае. Дясно кръче на петичка, примира. Ляво кръче на петичка, примира. Дясно кръче на петичка и ляво. Това кръче се казва кулско хоро. Нали така? Раз, два, и така. А помните ли, че напред, когато правим напред, трите стъпчици и така, назад, раз, два и казваме така, сега. Хайде да го изпрацуваме. Кулското хоро. Така. Слушаме музика. Така, слушаме сега. Сега, едно напред, два, и така, раз назад, два, сега, раз, два, и така, раз, два, сега, раз, два, пред, едно, две, раз и два, раз, два, и два, напред, едно, две, три, назад, два, едно, две, три, раз, два, напред, раз, и два, и два, също, и два, и два сега, последен път, едно, две, три, назад, два, и два, и два, и два, достатъчно, и два, добре, така, сега, има неща, които ги залагам във всяка една група, защото те са полезни за правя едни кръчета, сега ще го играем, Вики. И сме го наредили танца на огнива, за да могат децата да свикват да вървят един за друг. Вики, сега, искам, тишина! Искам сега, Вики. Елай тук навън. Така. Тук ще играем на огнива. Хайде да учим, бързо. Сега, искам да направиш тук кръче с Дани. Ясно ли? Значи, моля, вижте сега, деца. Само да припомня, като въртим огнива последния път. Вики ще завие, ще направи едно кръгче с Дани и тук ще направим две кръгчета. И ще играем и един път ще направим котката и мишка. Аз ще кажа кой. Така. Почва пазарлъци. Така. Сега. Айде, искам да се обърнем на посоката на движение и да гледаме само напред. Чакай, стой. Чакаме да се обуем. Ако на някой му се събува обувчицата, нищо страшно няма. Довършваме си танца и след това ще се обуем. Така правят танцорите. Не може по средата на спектакъла балерината да си обува палците. Танцува на по-средата и като свърши се поклони и тогава се писи. Така че не искам никой да си взима реквизита. Така, добре. Дайте сега ръчички. Раз, два, три. И раз, два. И за друг. Раз, два. Гледаме напред. Раз, два. Сега започваме да въртим. Раз, два. Един за друг. Раз, два. Един за друг, деца. Раз, два.
трябва да стане. 3 кръга. Роми, обърни се обратно. Ето така. Давай сега, развиваме, давай. Давай, давай. Давай така. Раз, два. Раз, довъртаме, Добре. Така, добре. Чакай. Добре. Дайте сега. Момент. Искам да направим полукръга и после ще се... Заставаме назад. Криси, аз ще кажа кой. Иди назад. Така. Така. Един общ полукръг правим, както бяха пети. Така. Дайте назад. Сега, момент. Крис, искам да се хванеш някак. Направи се ето тук. Така. Сега. От тук правим един. Роми, хванете си. Ето правим тук едно кръгче. Така. Правим тук едно. Дай. Тук едно кръг. Дай ръче. Сега. Ето така. Тишина! Сега. Криси, ти ще си котка. Добре, ти ще си мишка. Ти ще си котка. Така, сега. Така, сега. Тук, Любчо. Ти ще си една мишка, котка, защото си бърз. Да, може. Сега. Така, моля, тишина. Това ще са мишките и котки. Не може всички. Сега, тази игра. Моля, искам да обясня нещо на родителите. И помалко. Тези игри, колкото и да са ни елементарни на нас, децата трябва да се образят откъде идва заплахата и трябва да избягат съответно най-далечния момент, което е много трудно сега. При първа група те излизат точно където не трябва. Ама точно там. При втора група се получава една ориентация вече. Така, сега, хайде, правим един път само, за да придобиете представа какво искам да ги науча. Другите деца обикалят и пеем една песничка. Хайде. Така, добре. Хайде. Аз е тук ще застана. Сега, тишина. Ти си ето там. Обръщаме надясно и обръщаме по посока на движение. Коси гризе си ръце, така, коси гризе си ръце, така, коси гризе си ръце. Тягайте мислета, айде давай, давай. Влизай вътре. Стоп. Така. Сега. Крисите хванаха. Сега. Трябва да се честни. Ти си котка. Давай. Роми, къде си?
Дайте за ръчички. Дясно плече свободно. Това често се получава. Моля. Така, дайте. Трябва да съм арбитър. Така, дайте. Пеем Боряно Боряно. Еко. Последно деца и завършва. Дясно кръче. И. Боряно. Роми, гледаме напред. Айде, 3. И. Боряно, Борянке, салтилисимома. Боряно, Борянке, салтилисимома. Салтилисимома. Салтили знаеш да пееш. Един за друг. Тук вече се учихме. Мома, салтили знаеш да пееш. Гласът ти се чува чак до нашата нива. Гласът ти се чува чак до нашата нива. Чак до нашата нива. Чак до нашото лозе. Чак до нашата нива. Чак до нашото лозе. Добре, обръщаме и извеждаме по кръчето. Така, айде, правим един подклон и завършим. Дай. Това са неща, които съм заложил, дали съответно такова ще се работят и ще стават все по-добре и по-добре. Дайте върнете ценца. Виждате, че при много хора се разсейват. И... Така, айде, правим един поклон. Вики, стани някъде. Айде, правим поклон. Моля, поклонче, деца. Хайде, хубав поклон да направим. Поклон. Урокът ни започва да се върша с поклон. 4, 5, 6. Вики, айде къде си? Като солист се разхождаш. Раз, 2, 3. Момчетата с глава. Раз назад. 2. Раз. Добре, благодаря. Добре, ами, това беше от мен. Просто да ви покажа какво съм направил. Това съм започнал по-скоро. Надявам се в